that that dinner. Daddy, daddy, that that dinner. Daddy, daddy, that that dinner. Daddy, did did. You want communication, use a telephone. When you entertain the nation, it's a microphone. Dictation can be made on a dictaphone. That's communication. Da-di-da-di-da-da-di-da. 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 That's communication. You can send a wire by telegram. Also get the news by teletype. Now we look in Mars through a telescope. Вкъщи преди да сме ви показали стъпките, ето ни надзвънят отблизо с мен, Мария и Златин. И както виждате, стартираме новата седмица с много динамика, добро настроение и много празнуващи. Решихме влез във форма с вас да започва точно по този начин, за да ви дадем ценни съвети с това как да се представите за шеметяващо. Влез във форма с нас, Мария. Влез във форма с нас. С нас. Точно така. И с тях, всъщност, защото ние не сме в такава форма за този вид танци. Нали? Не го разбираме, но сега ще научим малко повече и ще ви научим и вас спокойно. Да. Явор и София са при нас. Явор е инструктор по танци. Кажете ни сега за този танц малко повече история за него. Това, което играхме в момента, се нарича Чарлстон. Така. Това не бяха ли панталони? Чарлстон, в последствие излизат ини панталони, такива. Да, широко, то там идват. Пречи им да танцуват. Защо? Предполагам, че им пречи да танцуват. Но танца е възникнал много преди да излезнат тези панталони. Ага. Всъщност танца е от 20-те години. Савой клуб, Котън клуб. Нью Орлинс там, този район. Нью Орлинс, да. Значи, хем танцуваш, хем и кай на това клак. А можеш ли да ни покажеш, примерно, основни стъпки и положения в танца? Танца е измислен от обикновени хора и е за обикновени хора. Това е много важно. Важно е, защото като видят хората как са облечени, не могат да разберат. Тези облекла много са хубави. Аз исках да разбера откъде да си вземе нещо подобно. Трябва ли да се облека така, за да танцува? Ами, да, трябва да се облечеш така, иначе танците няма да прилича. Няма да е 100%. Започнал съм с обувките, мисля, че са подходящи от там нататък. Представи си аз в момента да играя брейк, нали? Няма да. Да, върви. Добре. Основната стъпка е следната. Назад, кик, кик, назад. Стъпка назад, кик, кик, назад. Хоп, хоп. Хоп. Ходим си. Да, ние ходим. Да. То това е много прилича на една обикновена походка. Да, да. Само така ходим на господин Чарлстон. Така да. Ходи Чарлстон. Така ходи господин Чарлстон. Така ходят и щастливите хора по улицата, между другото. Е, много е приятно. Пружинират. Пружинират и си правят стъпчици. Това е първата стъпка. Това е първата стъпка, да. А това е мъжката ли е или... Когато се играе в двойка, да, за да не се получават колизии между партньорите, дамата прави огледалната на моята стъпка. Значи тоест, патриархален танц. Не, но със силно изразена функция на лидера. Така. Което означава, че лидер не може да бъде и жена. Да, ти нещо така. Се обиди сега, засегна. Обидих се, да. Свинг танците, за разлика от всички останали социални танци, няма мъжки и дамски стъпки, има лидери и фолуари. В един момент аз мога да играя с Мария, тя да е моя лидер, аз да съм нейния фолуар. Това... То така като в предаването всяка сутрин. Аз съм нейния фолуар, тя е лидер. И това нещо може ли да се научи, да речем, за един месец? До Коледа, да съм добра. За два, до Коледа трудно. До другата Коледа, Мария, за това. Явор, това въобще не е верният отговор на въпроса. Пише сценария, че трябва друго да кажа. Може за една седмица. Но да, до Коледа може достатъчно да се научи, че човек да има възможност 2-3 дена след Коледа да свали някой друг килограм. Така да го наречем. А 50-те години ли са така пика на този танц? Не, на този танц пика му е 30-те години. 30-те.
Всички са виждали красиви филми от сорта на Гетсби, където точно 20-те, 30-те години... Големите парти. Големите партита, хората диво преди танцуване. Депресията точно. Малко преди депресията. Да. Може би депресията е един от факторите, който прави този танц толкова щастлив и толкова популярен. Да, то преди това има години на възход, просперитет и така нататък. Хората са имали нужда от някакво щастие. И ако не от танц, с алкохола не могат да го добавят. То тогава да. Това е много добра рецепта. Малко повече да танцуваме. Абсолютно. Да. За щастие. Искате ли да ни покажете още нещо? Ние сме готови да пуснем музика. С Златин ще се отдалечим малко. Добре, Мария. Спряха е така във въздуха в един момент, Мария. Това беше нещо такова. Трябва да сме огледални. А вие от колко време танцувате двамата? От една година. Много сте синхронни. Защото ние се Златин първо не можем да синхронизираме краката, а отделно като партньори. Хоп! Идеалек! Синхрон! Я дай другия. Хоп! Движението, в което лидера е зад фолуъра, се нарича тандем. Там вече не може да са огледални. Това с крака беше много. Това е. Ритане? Точно така. Напред ридаш, напред ридаш. Какво правиш? Ритъм нещото. Гледам крака и ритъм. Обаче много така... Една година танцуват хората. Не, просто... Те виж, ти направи Мюнхен много бързо миналата година. Мюнхен направи много бързо. Много ви благодарим. Явор отново ще бъде така добър да ни показва различни стилове танци. Да. Различни танцори от твоята школа ще идват тук и ще ни показват. Ще бъде според мен много хубаво. И аз. Страхотно е. Много са така жизнерадостни и много готини. Дай си представим един човек на тромпет как Сири отзад. Страшно щастлив и доволен. Ами друг път може да докараме един. Да, искате ли? Хайде. Съвсем така да се потопим в атмосферата.